Сега ще видите сензационни кадри. Ще ви ударят и в сърцето, и в стомаха. Те са част от запис, предоставен ми от хора, пожелали анонимност по обясними причини. Записът е направен по поръчка и с личната камера на главния герой в него, по време и след широко рекламиран уж негов конкурс за миски. Името му е Стоян Стоянов, известен още като Златния. Преди месеци това 63-годишно създание, не съм сигурна, че е Божие, премина триумфално през престижни шоу-програми на двете най-големи частни телевизии под маската на организатор на модни събития. Видни водещи го аплодираха, че е имал в кревата си 300 момичета, поне. Златния онзи ден бе арестуван за 72 часа за склоняване към проституция на малолетни. За това дали остава или е пуснат от ареста, обаче медиите мълчат. Кадрите, които ще видите, казват много повече от липсващите полицейски сводки. Ето, убедете се сами. Айде, Миме! За тебе се кровеше от господин Дони Райчев. Ще ме питате, защо ви показах този фрагмент от българския Содом и Гомор в центъра на София, не в Катуница, не във Велинград, нито в някое друго феодално владение на местна мутра. Питайте, но и аз ще ви попитам. Къде сте? Разгневени граждани, достойни магистрати, хлъзгави политици, протестиращи рокери, футболни фенове. България за кои точно българи е? За човекоподобно като Златния ли? Циганите ли са за сапун? Или ни трябва на нас сапун в грамадни количества? Да измием ръсотията, която, както виждате, окичена с златни джунджури, шеста по екраните и ни причинява, извинявам се, на СЕМ изнасилване в купом. А ние си оставаме безропотни и не в час за малолетните жертви. Макар и физически живи, те вече са някак си мъртви, не мислите ли? Не много по-далеч от ангел, сгазен от буса в Катуница. Питам, защото се боя, че треската за справедливост, която ни завладява уж внезапна и непредвидимо, всъщност е избирателна и имам чувството, че от нас се очаква да се превърнем в някакво мешере, което време на време въздава мъст, докато институциите пият кафе, а на нас не се отворила дупка в програмата. Хвала на институциите, отиващите на смърт ви поздравяват.